Да, господин Каримански. Да, точно така. Да. Ами, вие вече говорите с господин Динков от 3 минути. Аз съм. Да. Не ме познахте. Нищо няма проблем. Билетите ви за Виена са готови. Така е, бързи сме. Благодаря. Желая ви успешен ден. Така, докъде бяхме стигнали? Карибите. Карибите е чудесно. Там има пясък, има големи вълни, има слънце. Момент. Съжалявам. Ало? Кои билети? Билетите за Кайро са тук. Разбира се, че пристигнаха, иначе как ще са тук? Не, предлагам да се видим малко по-късно, имам работа. Към 5:30 става ли? Добре, благодаря. Та, какво казахте вие? Дали има плажни ивици? Плажни ивици има определено. Момент. Запомнете мисълта си. Ало? Здравейте, госпожица Хаджиева. Да, много ми е приятно и аз да ви чуя. Да, благодаря, добре съм. Страхувам се, че няма да бъде възможно. Не, това е най-изгодната цена, която можем да вземем. Устройва ли ви? Чудесно. До чуване. Хубаво е да бъде някой екзотичен остров. Хубаво е да бъде екзотичен. Хубаво е. Да, приветствам това, тази идея. Знаете ли какво си мисля? Не знам. Момент. Страшно съжалявам. Ало? Господин Каримански, вие ли сте? За братовчетка ви? Разбира се. Да, има възможност. Да, ще замени и братовчетка ви. Няма никакви проблеми. Така. Извинете. Моля? Ало, господин Динков, срещу вас седат двама глупаци от 1 час насам. Бихте ли му обърнали малко внимание и бихте ли си изключили телефона поне за 2 минути? Момент, само на втора линия. Да? Каримански. Чичови. Каримански, да. Ще осигуря билети за господин Андонов. 1 класа. Чудесно. Дочувана за сега. Разбрахте се. Да, наистина. Най-после. Кажете сега, с какво мога да ви услужа? Сега ние двамата искаме да отидем на почивка, без определена цел. Така, не ме прекъсвайте, за разнообразие. Но тъй като не сме ходили на много места, мисля, че за вас няма да е проблем и въобще избора няма да бъде труден. Искате да смените малко обстановка? Точно така. Да сменим обстановката. Обаче, да не е някоя туристическа дестинация, да не е прекалено екзотично, в смисъл да няма комари, там малари и такива неща. Също така да бъде по-евтино, да не е много скъпо, като за нас, да не бъде опасно и най-вече да не вали. Много важно. Защото отиваме на почивка, не обичам да вали. И аз не обичам да вали. Освен това, слънцето да не е много силно. Точно така. И да не е много слабо, да не е студено. Да. Защото аз от слънцето получавам едни такива алергични петна. В смисъл, ако може да не пада пряко слънцето, е малко по-косо. Да е умерен. Къде може да отидем? Нямам представа. Вижте сега, ние искаме да разгледаме някой така красив старинен град. Да, важно е да има какво да се разглежда. Да, и също е важно храната да бъде много хубава. Не, вижте сега, да не е луксозно, обаче да е интересно. Търсим забавление. Да, също така, пак искам да ви напомня, цените да бъдат умерени, така да не удират кожи. Да. И хората там да говорят на английски. Да се разбираме. В смисъл да бъде екзотично, нали, но да не бъде толкова диво, по-цивилизовано. Например, водата да се пие, защото съгласете се, цяла почивка в туалетната. Защото има едни такива страни, дето говорят на други езици, нали? Да, точно така. Да. Някаква такава страна или държава, нещо, не знам. Предположение. Така като ви слушам. Да. Що да си останете вкъщи? Disco night. Добре, не ви ли е хрумвало да не ходите в чужбина, например? Има толкова прекрасни кътчета в България, аз съм сигурен, че не сте ходили навсякъде. Мислимите ни курортите, те са на такова ниво, не случайно толкова чужденци има тук. Или пък на морето си, прекарате чудесно, сега не е сезона. Навсякъде има огромни намаления, ще спестите много пари. Хрумна ми нещо.
Италия. Италия? Страхотно. Супер. Кажете за Италия. Италианците са много готини мъже. Определено. Така. Стига да си падате по южняшките. Силви, какво говориш сега? Няма да ходим в Италия заради това. Не, гледай сега, ти не ревнувай, аз просто... Аз не ревнувам, но не може да ходим до Италия само за да гледаме мъже. Информативно само... Чакайте малко, италианките са много красиви жени. Що си мислите, че ви ще останете разочаровани? Така ли? Как? Тъмнокоси, страстни. Сигурен сте. Абсолютно. Пулиста човек направо става разноглед. Толкова красавици в прекрасни тоалети, особено пък ако обичате големите очи. Италия си е вашето място. Да, прав сте. Италия е нашето място. Тази шега е интересна. Какво ще кажете за Аляска? Да, господин Каримански, разбрах. Още един билет за господин Рогов. Ето, значи съм ви разбрал добре. Дочуване. Много рода, много нещо. Какво друго бих могъл да ви предложа? Какво ще кажете за Япония? Япония. Да. Не е ли много далече? По-интересна дестинация аз не мога да ви предложа. Това е много богата култура. Хората са много дружелюбни. И вярно, че цените са малко по-високи, но определено си заслужава. Да. Вие да сте чували случайно някой да ходи на почивка в Япония, защото аз с тази страна някакси не я свързвам с туризъм. Как? Че японците са най-запалените туристи. Целият свят е пълно с японци. Те даже напоследък и в София вече може да видиш на всяка крачка. Да, аз ги виждам с едни апаратчета и малки камерки. Определено много често пътуват. Да. Това да ви говори нещо? Какво? Ако беше толкова хубаво в Япония, щяха да си стоят там. Тайланд? Да, може. Аз съм чувала, че там е много красиво, освен това и изгодно. Да. Банкок, нали беше в Тайланд? Точно. Там, където с масажите. На всяка крачка. Ние ще сме там, където няма масажи. Аз заради кръста, защото... Там има много екзотични места. Тя е райска природа там. Може да се разходите по някои от буддийските манастири. И да минем през Банкок. Задължително. Абсолютно. Идеално. Значи отиваме в Тайланд. Да, аз лично винаги съм мечтал да отида в Банкок. Вярно, не си го представях точно като семейна почивка, малко по-различно. Значи Тайланд. Тайланд. Великолепно. Може ли някакви брошури и нещо? Да. Момент само. Ето, заповядайте. Междувременно да ви дам и списък с ваксините, които трябва да си направите преди да заминете. Това с Аляска още е в сила. Оставам ви да си помислите. Айде, избери ти нещо. Как да избера? Погледни колко са много. Айде, хвани нос за ушите и давай. Италия. Италия? Да. Италия? Да. Сигурна си? Да. Италия? Да. Да не се отменеш след дена? Няма. Италия? Да. Добре, остава. Рим е моят град. Всички пъти ще водят към Рим. Италия? Да. Италия? Да. Тайланд? Не. Италия? Да. Италия? Да. Аляска? Тайланд? Италия? Да. Италия? Да. Да, аз съм. Няма проблем. Не се притеснявайте. Нищо, свикнали сме. Да, случва се. Дочуване. Каримански. Не, извадихте току-що страхотен късмет. Освобождават се 2 места за едно изключително приятно пътешествие с кораб. Супер! По море? По море, разбира се. Ресторант 5 звезди. На кораба има кино, има плувен басейн, Супер. има казино. А цените? Цените са доста приемливи. Ето, може да... Това е било пред мен, да. Момент. Извинявайте, но тази оферта, която ни предлагате, е малко по-специална. Смисъл? В смисъл, че тази седмица тук пише, че ще бъде гей круиз. Значи хомосексуалисти. Така ли? Не го бях забелязал. Да, няма да стане. И защо така? Не. Хомосексуалистите също са хора. Да.
Живеем в 21 век все пак, нали? Чудесно. На всичко това отгоре те са много толерантни към хетеросексуалните двойки. Да, на мен не ми е приятно. И какво пък толкова те притеснява? Не мога да си карам аз почивката на някакъв кораб на средата на океана, заобиколен от 500 хомосексуалисти. Хомофоб. Не съм хомофоб. Да, ама ако бяха 500 лесбийки, първи щеше да си там. Да, така е. Това доказва, че не съм хомофоб, защото, примерно, лесбийките провокират сексуалната ми толерантност, защото аз съм човек с... Ох, не знам, Италия... Какво Италия? Не, то е хубаво. Обаче... Какво обаче винаги се двумиш? Не мога да те разбера. Спагетия пък от спагетите се пълне. Да, извинявайте, може да ви ползвам глобуса? Може. Да, благодаря. След като не можеш да избереш, ще играем тото, съжалявам. Как? Ами завъртам глобуса, слагам си пръста и където попадне там. Да. И кака, да. Така нали ще изберем? Русия, Лондон, Казахстан, Бангладеш, Антарктида. Съжалявам. Щатите... Щатите също е успешно. Добре. Готова ли си? Да. Ама няма по-се сърдиш. Ама и ти? Айде. И... Турция. Истанбул? Честито. Да, мерси. Еми, то това не е чужбина. Чужбина, съжалявам, пръст на съдбата. Да. Аха, да. Има баклава, Ататюрк, има амбълда, боза. Толумби има също, бирмилион. Ханами. Чакай да не мога да вървя толкова бързо, де. Аз ли те карах вчера да ходиш да риташ? Еми, ритнаха ме. Не ми се оправдавай само. Тебе се те ритат. Ти не можеш да оцелиш топката и... Кой не може да оцели топката? Стига. Какво е това? Фирма на кореспонденция. За Велик ден изпращаме по 50 лева благотворителни. Ето на сиропиталище, на старчески дом, какво е детска болница. Добре, защо не ги изпратите в някоя благотворителна агенция и те ще си свършат работата? Да, верно бе. Ми да, ще изпратя 50 лева на някоя благотворителна агенция и да се оправят нататък, да. 50 лева. Мило, трябва да сменим личния лекар. Защо? Гледай сега, Харитонов, колкото и добър специалист да е, въобще не говори с мен. Аз имам нужда да ми се обясни заболяването. Трябва да има история на заболяването. Не може да е така да стои с студен поглед и да ме гледа. Искам да ми обяснява, да говори с мен. Мило! Това? Не чуваш ли какво говоря? Не бе, чувам, а за кое по-точно? Май не само GP-то трябва да сменяме. Така ли, какво още? И Лили ми каза, че не можело да стане. Но как така тя ще ми казва дали може или не може? За ония ден. То така, ако става... Аз щях да взема от майка ми. Не може. Просто ще го кажа. Какво? Нищо. Мила, колко дълго мислиш, че може да продължи една истинска страстна любов? Колко? Цял живот. Да. Не са най-съща жена, да? Всичко развали. Ало. Здрасти, Даре. Виж колко е красиво. Да. Да ми огледа. И какво? Виж. Верно! Всичките. Супер, нали? И първият транш? Не. Не мога да повярвам. Страхотна си, да, наистина. Да, признавам ти го. Да. Айде, целувки. И знаеш какво станало, бе? Той е турския бизнесмен, където ни предложи всичките оферти, дето ние му ги предложихме, одобрил ги и всички, Дарина ги е подредила една по една, му ги изпратила, всичките ги е одобрил. И сега си ме занимавал с тая Дарина, ако обичаш. Толкова ми е приятно да ми развали хубавия ден. Мила?
Аз ако умра и имам клонинг, ще го обичаш ли колкото мен? Ако умреш... Не. Но... Сега нямам нищо против да поживея с две Силви. Защо? Защото, Мило, ще може да си правиме тройка без да ревнуваш. Това ти е единствената възможност да правиш тройка. Има и други добри страни. Например, си пазарувате двете, ще ходите на масажи, ще ходите дълго време при майка ти. А ти какво ще правиш? Аз ще седа и ще страдам, защото ще ми липсваш двойно повече. Мило, искам ти призная нещо. Да? Ти като забременя, аз още не се чувствах готов на 100% да бъда баща и после като изгубихме детето, чувствах страшно виновен, защото мисля, че аз съм предизвикал всичко. Не, Мило. Не бива да изпитваш чувство за вина. Просто се е случило. Да ти кажа честно, и аз не бях много готова. Как така не беше много готова? Нали ти беше тази, дето... Аз още го. Като още го, как така не беше много готова? Природа. Каква е тая природа, не си била готова, бе? Страх. Какъв страх? Стига де. Що ги босати обувки? Не искаш ли се разхождаме? За да съм красива в разходката. Прекрасна си. Мило, много е зле положението. А не съм си взела и лепенки. Събуй се. Как ще се събуя? Почерпогашник съм. Бе, кой ще ви тук събуй се, ще ти е по-добре, айде. Не мога, Мило. Айде да ме носиш. Ние сме близо до вкъщи, моля те, едва ми издържам. Не само дръж. Айде сега се наведи малко, ама така, че да ти е стабилно на куция крак. Готов ли си? Леко де, не така грубо тук този крак. И трябва да минем през магазина. На главата ми се качи. На главата ми се качи. Не бе, Мило, на кърба. Айде, давай, че ще затворят магазина. Здравейте. Добър ден. Какъв е проблема? Проблема е, че нещо трак. Те и двама ваши колеги гледаха, при това обаче нищо не откриха. Да. А постоянно ли трака или от време на време го прави? Не като е спряла, не е в движение, обаче работи и не траква. Да, и аз затова мисля, че вероятно е нещо от ходовата част. Ами добре. Мога да погледна, Да, заповядайте. Дръжте се на мен. Мерси. Мило, я. Затворете, за да чуя. Да. Леко. Какво чука? За чукането ли? Да. Това ли? Да. Ами чука ви се... Да. Тази Айфелова куличка в таблото. В волана. И ви съветвам да я смените, примерно, с опашка от катеричок. Те са пухкани. Имате ли ги тук? Не, тук имаме само заешки. Другата седмица ще докарам. Какви цветове са? Дано да не е пак същия ужас. Той е голям сервиз, бе. Сега един и същи монтьор няма да... Не, виж, онзи там е много симпатичен. Така, момент. Остави ме, аз ще се разбера. Колкото ти разбираш от амортисьори, толкова и аз. Един вид нищо не разбирам. Да. Не, обаче аз съм мъж. Тук без това удират по две кожи, като вие жена съвсем. Така, има разлика между жена и между жена. Айде, ако обичаш, влез в кафето и ме изчакай, аз ще се разбера. Не, виж сега. Не, влез в кафето, ме изчакай. Боже. Аз ще се оправя. О, мой човек! Няма част от как не сме се виждали. Да. И пак жената не ти завиждаме. Какво има сега? Не знам откъде да започна. Да не би като вали да се мокри. Шегичка, бе. Шегичка. Виж сега. На тебе ти ясно, че аз нищо не разбирам. То не ти е работа. Обаче аз знам, че вие тук сте големи дяволи. Че кой не е гево в днешно време? Не искам едно нещо да ти обясна. Значи,
Ти може би обясниш колко много ремонти си правил. Как това трябва да се смени, това трябва да се направи, така да ме метнеш. Обаче, ако случайно аз разбера, че си ме метнал, казвам хипотетично разбера, че си ме метнал, майка ти жална. Защото полудявам в такъв момент и не знам какво правя. Ясно. Разбра ли? Да. Повтарям, не знам какво правя. Ясно. Айде сега да видиш колата. Да, изчакай ме в кафето, ще я погледна. Добре. Добре, ясно. Какво има, бе? Кафе машината не работи. Тя от месец и половина не работи. Що бе? Да не сте пуснали пари? Пуснахме вече. Ми питайте, бе, хора. Ами да бяхте сложили табелка. Да си кажат хората, страшните майстори бачкат този сервис, тук една машина не може да си оправят. Защо не го правихте? Ох, погледни какво е наоколо, бе. До гуша сме затънали в работа, бе, мой човек. Ами айде. Чакам да изтине. Нов автосервис, пък тоалетните са и под всякаква критика. Госпожо, това е сервис на Евиенска сладкарница. Забелязах. Дамската тоалетна не е чистена от 2 месеца, сигурно. Дай ми десятка. Не е вярно. Имаме си една колежка. Роза, ела тук. Пикапът е готов. Нещо друго за оправяне днеска има ли? Абе, госпожице Роза, защо не си поддържате дамска тоалетна? Аз си ходя в мъжката. Боже Господи, какво ми даваш, бе, човек? Тя по-мъжката една... Сещаш ли се за Краси? Кой краси? Спиди. Родила му се дъщеря. Кога? Понеделник. Жива и здрава. 3500. Мило. Да ви кажа какво е положението. Прегледахме родовия диск. Не е на добре. Рисковано е да го оставите. Предлагам да го смените. Обаче вие си решавате. И как да решим, като нищо не разбираме? Аз съм длъжен всичко да ви кажа. После да няма хърмър. Това съм сменил, това не съм. Смени! Добре. Накладките също са тръгнали. Може да изкарат до лятото, но не ви съветвам. Я да ги видя аз тия накладки. Ето ги. Къде са? Ето тук бръкни. Да, ще бъркам там. Просто как ще бъркам там? Еми, госпожо, тогава ми вервай, като е мръсно. Работата ми е да съм мръсен. Добре, какво име? Ми изтъркали си се. Смени! Чакай се. Изтъркали си се. Свещите... Смени! Ами... Сменяй! Чакай се. А цвета на колата? Сменяй! Как цвета, бе, Мартине? Силви, моля ти се. Тя Силви! Сменяй! Кой да сменя? Кой да сменя? Ремъкът на разпределителния вал се е разхлабил, опира се в ремъка на водната помпа и оттам това пук. Оттам ли е? Нищо не разбрах. И как Борато много хубаво го обясни. Ремъка на разпределителния вал се е разхлабил и просто така опира в там, където точно се допият двата ремъка, много добре знам, в ремъка на водната помпа и оттам пук. Значи ремъка на водната помпа... Не! Ремъка на разпределителния вал се е разхлабил. Се е разхлабил. И се допира, защото те са много близко на този двигател, специално един до друг, в ремъка на водната помпа и оттам... Пук. Пук. А откъде е това пук? Обяснявам. Ремъкът на не на водната помпа. Да? Ремъкът на разпределителния вал се е разхлабил, опира в ремъка на водната помпа и оттам е това... Кое? Пук. Хайде, бе, Мило. Виж, бе, Мило, на касата какво ми дадоха, бе? Календар с голи мацки от рекламния отдел на сервиза. Снима ни тук в сервиза. Тази е сладка. Много са готини, бе, страшни са. Аз едно обаче не мога да разбера. Защо всички автосервизи имат и такива календари? И как?
Толкова еротично. Желязо, масло, двигател и изведнъж голо женско тяло. Добре, да ми тогава защо при гинеколозите няма календар с коли? Как не са се сетили? Готови сте. Супер! От мен чао. Чао!